И здравейте отново, аз съм Мартин Иванов, както ви казах и преди. Сега тук, както виждате, съм взел някои материали направо да направим къща. Между другото се получи доста хубаво, защото боровите гори много ми харесват. Не знам поради каква причина, но много ми харесват техните дървета. Оп, малко по-нависоко го направихме. Доста хубаво, между другото, ще стане. Така. Много бе. Така, че сега тук ще бъде. Ето тук. Така. Това ще сложим на земята. Така. Така. Не. И имаме проблем. Свършени дървото. Чакайте малко. Сетих се за друг вариант. Така, сега ще направим по-хубав вариант на къщата, защото иначе не трябва доста време. Между другото, може би ми спомнахте идеята. Така. Сега ще трябва да направим пода, защото иначе, както си го представите, няма как да седиме на това. Така. Сега ще направим още дърва. Както виждате с това. И допосле сега ще сложа една малка пауза, докато стане ден, защото иначе няма как да видите. И допосле. И здравейте отново, така, както виждате вече е ден. И може да се продължим работата. Тук между другото дървото е доста важно. Не знам дали сте го чували. За някои ще кажат, не сме го чували. Ама аз говоря за тези по-новите, които не са играли в Майнкрафт. Дървото да се признава за мен най-важният материал. Защото някои хора в тази игра си правят къщи от тайра, но... Добре, до после. И здравейте след паузата. Така, продължаваме сега къщата.
Тя доста хубаво се получава. Да, той Брам горе-долу прави също така нашата. И аз правя подобно. Така. Брам ще ви го потвърди, в тази игра много е важно дървото, едно от най-важните материали. Има се още. Не, ето има една куча. Куче ли? О, да, скоро. Ето го. Мога да го вика учител. Ако удариш. Да, ако го удара, почне ме преследва. Много мизерно е малко. Така, да се направи един крафтинг тейбъл. Workbench. Той има две имена, не знам що. Workbench и crafting table. Да, има workbench и крафтинг тейбъл. Не, то е едно и също. То едно и също. Просто с две различни имена са. Така. Чест, пръчки. Една кирка, един меч. Така. Тук ще сложим ненужните неща. Ето. Виж как се получи. Добре. И сега, за да стане пак ден, до после. И здравейте, след паузата, така, отново е ден. Според мен най-добре вратата да бъде тук и да бъде двор, нали? Да. Така, отиваме за малко дървче. Малко странно как се го направи дърво, като го чупиш да виси във въздуха. Да. Така. Си направим две врати тук. Окей. Така. Ти какво правиш, бе? Много яка къща. Да ще излезем за малко камък. Между другото, пата права линия не е правилно, защото попадна в постарали нещо, а сега така правя, защото по-бързо така щупи камък, иначе за стълбички и е така после почвата настрани. А виж това Plants vs. Zombies между другото. Помниш ли го? Plants vs. Zombies гледай. Е това, нали? Така. Така. Сега се връщаме да се направим една печка. Печката е доста важна. Аз не знам защо сега ще ви покажа. Много обичаме така да си ги слагам. Така. Е така. Много обичам. Не знам. То не е лошо. Взема 5 пръчки.
Така, сега ще направим кол, защото нямаме. И ще ви покажем направо как се прави, нали? Първо трябва да вземем дърво. Така. Така, готово. И така, сега ще направим кол, защото, както ви казах, няма най-също. Така. Първо отгоре дърво. И сега да вземем малко такова. Преработено дърво. Ето, готово. И сега ще направим кол. То не е кол, ама е подобно на кол. Да, бе. Пак ще ви свърши работа. То почти същото. Сега ще направим торчове или както му казвате, факли. Така. Още дърво. Да си направим още един чест, да стане двое. И не е достатъчен този кол. И до другия път. Чао!